трудният достъп до нишите е предпазвал символичното погребение от оскверняване. В местността Глухите камъни има и две малки пещери, направени в миналото от траките. Предполага се, че те са били гробници. От тях каменна стълба отвежда хората на върха на панорамна скала, където е издълбан каменен басейн за събиране на дъждовна вода. Всичко това е сътворено от ръката на човека преди повече от 2000 години. Районът на Маджарово пази находки и от времето на римляните. Днес туристите могат да се разходят по каменна настилка на древен римски път, който е обхващал долината на най-голямата родопска река. Стратегическото разположение на Арда на Балканския полуостров често е предопределяло територията на източни Родопи в околията на днешно Маджарово да бъде гранична зона и арена на съдбовни исторически събития. Името на града е свързано с едно от тях. Маджарово носи името на българския войвода Димитър Маджаров, който заедно с своите съратници защитава българите по време на бежанската вълна от Мала Азия и Беломорска Тракия. Днес, в чест на българите, които през 1913 година загиват по пътя към свободата, е издигнат паметник. Този тракийски пантеон събира и сега потомците на някогашните български бежанци. Спомен за битът и премеждията на хората в началото на миналия век може да бъде потърсен в етнографската сбирка на Маджаровския музей. Подобна колекция може да се види и в къщата на Чолакови в близкото село Бориславци. В този стан се тъчат касари от биловина. Тук манекенките с едно времечна носия, с която са пристигнали от Мала Азия и Тракия. Тук с ръкойките, някой му казват ръкойки, някой с сърковете. Това е от пчелин. От пчелин. Машините са от най-старите типове машини, от Гриснел, Сингер, Балкан, които и работят в момента. Това са съндъци, това са съндъци от Мала Азия и от Тракия, които са дошли през 12-13 година, малазианци и тракийци. Това са секат кълъпи за тухли. Едно време всичките текисието са го също по този начин са правили тези тухли. Избирали са по-писачлива почва, обгаряли са ги тухлите и са ги използвали за строеж. Тая пушка е от 18 век. Тя редом с останалите, които са тук в колекцията, бердани са другите пушки, са били правени и изработени специално за българското опълчение и специално за руско-турската освободителна война.
Родолюбието и гостоприемството са една от характерните черти на хората от този край. Туристите, които желаят да видят по-отблизо тази част на България, могат да отседнат в гостоприемница Тракийската къща и да опитат домашния мед и тахан на хората от село Бориславци. Добре, бай, Христо. Добре дошли. Мерси. След малко ти водя една група от Хасково да си купи от най-готиния мед. Най-чистия и най-хубавия мед в Хасковска област. Сусана ли искате? Сусана. Има. Вкусът на местните специалитети и гозби, гостите на този край могат да опитат и в село Горно поле, което е разположено високо над долината на Арда, северно от град Маджарово. Здравейте, добре дошли, аз съм Благовества. Къщата за селски туризъм Дивата ферма предлага домашен уют, гостоприемство и много вкусна баница. Добре съм. Честито, имаш нещо за честито? Благодаря. Да. И много деца. Заповядайте, момичета, и добре дошли. Сладка тиква, пък с месо солено, пък и мед се слага вътре, като се готви месото. Това сигурно се пише бая времето. О, да. Знаеш, гледам голяма тиква. Добре дошли. Да сте живи и здрави, ще така да сте нищо сега. Айде. Почнем от километри. Борави, ще не иска да вървиш. Айде, пукна. Айде. Много хора, които идват на гости, ми казват: бе, не ти ли е скучно в това пусто село, само вие сте млади хора и още 25 баби? А аз им казвам точно това, че се срещаме с толкова интелигентни, хубави хора, не само от България, но и от цял свят, че просто не ми остава време да скучая в това хубаво село. Само тук нагоре, а близо ли някъде? Ето тук е съвсем близо. Ето тук има един стар кладенец, който ще минем. Ето наближаваме, така ли? Този кабак беше близо до селото. Тук има две човечета. Ето му е главата. Тук тялото, тук ръцете, тук краката. Тъй къде наистина очичките, така, особено на горното човече е доста по-ярко. Долното е почти заличено, обаче тук направо тялото си му е все едно, че с лето са го правили. И тук наблизо е гробницата. Гробницата е тук под нас на 50-100 метра. Тук отгоре е имало селище. По-натам е светилището.